А вашите добри моменти ще запечата така наречените Студио Татаро ТВ и Тербой ТВ. Кралят на видеооператорите, град Ямбол. При кого да отида, ти си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар. При кого да отида, ти си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар, моя цар. Величая те, величая те, величая те, ти си добър. Величая те, величая те, величая те, ти си добър. Той е лъвът и агнето, и агнето. Той е лъвът и агнето, и агнето. Достойно е, достойно е агнето, агнето. Достойно е, достойно е агнето, агнето. Кога отида, ти си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар. Кога отида, ти си мой Бог, ти си мой Бог, моя цар, моя цар. Величая те, величая те, величая те, ти си добър. Величая те, величая те, величая те, ти си добър. Той е лъвът и агнето, и агнето. Той е лъвът и агнето, и агнето. Достойно е, достойно е агнето.
величаете, величаете, ти си добър. Величаете, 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 ти си добър, ти си добър. Елохим Израел, знай Бог е с теб, вярвай му ти, довери се ти. Елохим Адонай, знай Бог е с теб, вярвай му ти сега, довери се до край. Ще те хваля, о Исусе, ще издигам глас към те. Ти си достоен, ти си достоен, достойно агнето тази вечер на колеба дам и се моля към теб, Исусе. Yaşa Tataro. Готово? Друзья.
Deme si dăm cu mers. Weekend ka dari. Vendo são parceiros tem música aqui, né? 306 km. Pas miherami ka ja miherami ke no mas bos ki sasti besti te o ja bakhte te wa Acha boriye. akala si Lele adina dve komplekčka i 50 Така, Моника? Ожидали, Валя, 50. Снимите ла. Ожидара иска 50. Къде? Леки, Катя 50. Нищо бе, ме кера. Митко и Даниела 120 евро. Аде, те дадоха подарък да са живи и здрави. Колю, Елена! За винаги! Бомка и Жоро 50 евро. Брат ми купи голям таблет, 150 паунда, да е жив и здрав. И 100 паунда и отделно даде други пари, да е жив и здрав. Аз съм бабата. Бабата, давай дядото. Геннадий, баба Мария. 150 евро. И костюмчета взеха да са живи и здрави. Вот най-големия подарък за Република. Дядо Геннадий, баба Мария.
Така има още. Честки тежка. Баба. Да ми Чакай, Зелитес! винаги Божията ръката опарми, ходи парми. Амин, опралente, da. Ала къде турбата? Andrei, dă-le pomul. Hadi! Hadi, da. Те скоро ходиха в Сливен. Не бях бил Сливен, ама мен началом, защото ма тук Той записва чуварин сега, дава че 100 евро да ежи в понеделен ще са на репетира. Вчора ела, имат вечер. Чичо, Ники и Леля, туда 150 евро да се живе. Да, сега Жоана, като романи, това... Hadi sen be. Așa merhaba. Păi ciunege, Lelea, zina 50 евро една буташка кола взеха да са живи и здрави. Asta mai farmala. Vidi камело. Чичо, Иван и Памела си. Чичо, Али и Мария 30 евро. Мария. Mi bibi anca 30 евро. Леля Куштана 30 евро. Чичо Мишо 30 евро. Да са живи и здрави. Дядо Динко, цими да са 50 евро друг подарък купиха да са живи и здрави. Да е жив и здрав дядо ми, че той ми е сърцето, много го обичам. Благодаря ти за този ден, че ти ни събираш, макар и на открито, но ние ти благодарим за Емануилчо, за този дар, който ти си го пратил, Господи. Толкова молитви, Господи, ние сме се просили от Тебе. И ти чу нашата молитва и ние сме благодарни. Ние те молим този час, ти да го пазиш, ти да го закриляш. Ръката ти винаги да бъде върху него. И ние вярваме, Господи, до сега си чувал молитвата ни, отново пак ще чуеш молбата ни. Моля те, Господи, това дете да бъде, Господи, за благословение на целия дом, татко, на силите. Защото знам, че децата свързват майката и бащата повече едно семейство. Семейство в разбирателство. Смилено семейство, което може Господи да бъде за показ. Затова те моля, татко, на силите, тези, които нямат деца. Ти можеш да отвориш отробите им, защото, Господи, Твоето слово ни казва още от начало при Адам и Ева, че жената трябва, Господи Боже, с чемодателството си, когато трябва да ражда, така ще се спасява. Благодаря Ти, Боже, на силите, че Ти този дом не си го лишил. О, Господи, това благословение. Но те моля, Господи Боже, сега благослови всички, които сме тук. О, семействата им, чедата им, които уважиха, Господи Боже, този рожден ден. Благослава ги, върни всичко това, което, Господи, стократно в името на живият Бог. Молим те сега, чуй молитвата ни с нас бъди. Амин. Майка ми, баща ми купиха една ланица и вид съндър с кръст 3 грама да са живи и здрави. Повече да ни дават и повече да ни гледат, тях да бъдат това. На гордени вия се противя, на смирени давам благодат. Ако искаш да си ни приятел ти, на гордени вия се противя, на смирени